Кога да се върнем в залата след раждане? Знам, че много от вас ще бързат да се върнат в предишната си форма от преди бременността, слаби, красиви, с прибрани кореми, но източните традиции ви съветват първите 40 дни, без значение дали лекарят вече ви е позволил да се движите активно или не, да си отделите време за почивка. Наистина време само за вас и само за бебето. Ако може да прехвърлите всички домашни задължения на някой друг, най-добре го направете. През тези 40 дни казват, че освен, че тялото ни се възстановява, нали, и ако си дадем време за почивка, ще се възстанови по-бързо, може да се излекуват дори по-сериозни заболявания или някакви здравни проблеми, които сте имали от преди бременността дори. Така че възползвайте се от това време. Повече за това все пак кога може да се върнем в залата и при какви условия може да прочетете в статията в блога, а пък още следващата седмица аз ще ви очаквам с упражнение за стягане и прибиране обратно на корема.